Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили нашата електронна поща, скъпи приятели. Димитър Гъдев, доколкото виждам, е изпратил въпрос, свързан с коментар относно развитието на сезона до сега и онова, което можем да очакваме във втората половина на шампионата, като интерес е насочен към евентуалното развитие на Ферари и на Ред Бул, което по принцип се случва във втората половина на шампионата при Red Bull специално по-добре от останалите и в крайна сметка възможно ли е те да настигнат Мерцедес и втората част от шампионата да има по-интересни състезания. Честно казано, онова, което виждаме като сигнали за промяна в конструкцията, примерно на автомобила на Red Bull, ни дава основание наистина да смятаме, че те намериха отново верния път на работа на колата си, подобряват се състезание за състезание. Традиционно Адриан Ньюи не винаги тогава, когато рязко се променят правилата, веднага намира верния път, но това се случва в хода на шампионата и обикновено стъпка по стъпка Red Bull става най-бързи автомобил в края на една най-малка част от сезоните, в които той работеше с екипа от Милтън Кинс. Интересно е това, че при тях, както обясни и самия Макс, мисля в Австрия беше, самия Макс обясни, че цялата промяна на аеродинамичните правила, правилата свързани с аеродинамиката през 2019 година, всъщност засегнаха много сериозно Red Bull, премахването на всички компоненти по предното крило, повдигането на задното и така нататък. И така нататък в голяма степен увредиха добрата работа на Red Bull в бавните завои, контрола, който тяхното шаси имаше в работата с гумите и така нататък. В крайна сметка обаче, стъпка по стъпка, всички елементи отново са в хармония, колата започва да работи добре, пази гумите, особено в състезателна дистанция темпото е отлично. Развитието при задвижващата система на Honda също е положително. Вижда се, че стъпка по стъпка те правят крачки напред в задвижващата система като максимална мощност, като икономия на гориво и така нататък и така нататък. Много съм любопитен да видя какво ще представлява четвъртата генерация на тяхната задвижваща система тази година. Ще се появи вероятно на Спа, на Монца, защото тя със сигурност ще бъде с акцент в развитието, насочен към още повишаване на мощността, сумарната мощност в работата на двигателя с вътрешно горене, на мотор-генераторната група към кинетичната енергия, към турбото и, както обясни господин Танабе, ще търсят поне още 25 конски сили, които ако бъдат налични, на фона на това, което видяхме на Силвърстон като двубой между Ферари и Red Bull с 25 конски сили повече и направите, Red Bull ще стане наистина много силен, много интересен автомобил. При Ферари развитието също някак си започва вече да се оформя като идея за подобряване на работата на колата. Интересно е това, че Матия Биното призна най-после, че са имали несъответствие в данните между CFD, компютърните изследвания, резултатите в аеродинамичния тунел и това, което се получава на пистата. Сега, дали от порядъка на 0,3 секунди, колкото беше така обяснил Марк Хюс преди около месец и половина, не съм съвсем сигурен дали цифрата е вярна, но те или иначе Ферари също започват да напипват верния път в развитието на колата си. Да, отказаха се от новия под, може би сега ще го преработят за последните състезания преди лятната пауза или за първите след нея, но си мисля, че те също хванаха вече посоката на развитие. Проблемът при тях е свързан с това, че първо, задвижващата система има много добър квалификационен режим, това е безспорно, но той не може да бъде повтарян в хода на състезанията поради причини, които още не са съвсем изяснени, но вероятно пак са свързани с консумацията на гориво, с температурите в част от агрегатите на задвижването и така нататък. Просто те имат още много върху какво да работят. Концепцията като такава беше
изградена във Ферари преди година и половина. Тогава, когато още не се знаеше, че ще бъдат използвани само по-тънките гуми на Пирели, може би това в голяма степен също обяснява някои проблеми, които те имат тази година в работата с гумите, плюс, разбира се, остарялата концепция на окачването, което също би могло да се промени в последните състезания. И всичко това дава наистина надежди и основания, че втората половина от шампионата като състезание може би ще е много по-интересна. Да, може би като развитие на цялото първенство, аванса, който вече имат Мерцедес и Льюис Хамилтън е толкова голям, че трудно можем да си представим как ще бъдат изместени, но самите надпревари биха могли да бъдат по-оспорвани, което всъщност е и надежда за голяма част от хората, които обичат Формула 1. Ако се върнем назад и към първата половина на шампионата, там също имаше доста състезания, в които Мерцедес всъщност не беше доминиращи автомобил, примерно в Бахрейн или Баку или в Канада, но по една или друга причина те пак бяха спечелени от тях. Ако бъдат изчистени и грешките в работата на самия отбор на Ферари, примерно в по-голяма степен, при Red Bull нещата изглеждат по-спокойни, по-подредени в момента, но ако Ферари си подредят къщата и в изпълнението на конкретните задачи, на конкретните писти, нещата биха могли да бъдат наистина по-любопитни, по-интересни. Мерцедес естествено също няма да спрат да се развиват, но какъв ще е техният темп на развитие спрямо това, което очакваме при Red Bull и Ferrari, също предстои да видим. Много интересни са чисто философските разсъждения за това, коя от двете концепции, за които толкова сме говорили, тази с по-високо ниво на притискане, която има Мерцедес, или тази с по-ниско ниво на притискане, която има Ферари, има по-голям потенциал за развитие. Това ще бъде, може би, също така, как да кажа, в общото технологично развитие на двата автомобила, на двата водещи отбора, един много интересен процес, който да следим. Дали няма наистина, както в първите месеци на годината се говореше концепцията на Ферари, че е по-добра, след това напълно беше опровергана тази теория и се смяташе, че тази на Мерцедес е по-добра, Red Bull е някъде по средата. И ще бъде наистина интересен сезон, според мен, независимо от така огромния брой победи, които натрупаха Мерцедес и Хамилтън в първата половина от шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.